Но и затова и в населените места е така. Но извън населените места, едно пак заради това, че когато настъпят колата, тя почва да харчи повече. Пак заради кризата. Да. И там са спаднали много, но в населените места точно обратното, точно заради това неспазване на ограничението на скоростта. А и хората си мислят, че в градовете не карат с над 60 км в час в града. Наскоро беше увеличена санкцията, много голям размер при превишаване на скоростта. Ограничението е 40 и 50. Аз с 60 не виждам някога. Хората в града си мислят, че катастрофите в града са само чупене на ламарини, но това не е така. И трябва да се осъзнае този проблем. Не всички, но голяма част от хората възприемат, че извън града катастрофите са с тежки последствия за самите хора. В града просто си удряме колите. Не е така. Хора умират и в града, тежко пострадват и в катастрофа в града, така че трябва да се спре това каране. Значи, не случайно в чужбина ги правят тези зони 30. И защо е 30? Да, 30? Нека да припомня, че го спомена веднъж. Сметнато е, че 30 км до 30 в км в час, при удар до 30 км в час, човек, дали вътре в автомобила или отвън, има шанс да оживее и най-много с някоя травма да излезе от цялата ситуация. Вероятността да загуби живота си е почти минимална. От 30 км в час нагоре вече процента скача неимоверно. Много хора, аз съм сигурна, биха реагирали бурно. Аз самата понякога ми се струва, че 30 км едва ли не съм спряла на улицата, като се движа. В момента започна една кампания на световно ниво, всъщност не на световно, на европейско ниво, за въвеждане на 30 км в час в целия град, във всички градове да се наложи като европейска мярка, нали, и европейска политика, във всички градове да се наложи 30 км това в кои градове са, предполагам, в най-развитите държави европейски? Това е за Европа. За Европейския съюз. За всички европейски държави. Да, за Европейския съюз. Това чудо трябва да стане тук, но така или иначе стъпка по стъпка да се надяваме, че ще вървим към това чудо. Тази стъпка правите вие и с поредната Международна седмица за безопасност на движението, която има мал шанса да е преди избори, но пък така или иначе преди абитуриентските балове. Предполагам, че това също е част от... Да. Понеже тази седмица е преди избори, ние изпратихме едно писмо до абсолютно всички партии, които ще участват в изборите, които са регистрирани в избирателната комисия. Да. И ето това е писмото. Значи, с това писмо ние призоваваме всичките тия партии, защото искахме, значи още преди една седмица, даже повече от една седмица го изпратихме. И искахме във връзка с тази седмица, всяка една партия да ни изложи тяхните виждания. Това е една от точките, нали, които искахме, нали, да се обърне внимание, да ни изложи тяхните виждания и да ни изпратят писма с тяхните виждания, защото в повечето партии, в повечето програми на партии, ние не виждаме тази тема не присъства. Да, тази тема не присъства. Последна грижа. А пък смъртността вследствие на пътни инциденти е на трето място в България. Значи не може да се остави на заден план. Да, цифрите говорят сами за себе си, но явно пък толкова много са проблемите на тази държава, че това действително остава последна грижа. Но, значи, този проблем може да се реши не толкова с пари, колкото с правилна транспортна политика. Да се надяваме наистина, че ще дойде ред и на това, ще чуят и за това. И ще отговорят на писмото. Да, писмото сте го изпратили вече. Все още нямаме никакви отговори. Имаме единствено една партия, няма да казвам, нали, която за да не прави реклама. Единствено една партия влезе във връзка с мен през Фейсбук, но и от нея нямаме официално. Просто те ни показаха, че в тяхната програма има такава точка. Има в тяхната програма точка за безопасност на движението или организация на транспорта, която принцип, да е какво в тази посока.
Ами да се надяваме, че до края на тази Международна седмица по безопасност и другите партии ще реагират. Много е важна, пак повтаряме, и заради абитуриентските балове, които също са една доста опасен период от време за младите хора, като че намаляха инцидентите напоследък. Сериозен контрол по време значи, на... Нещо друго искам да кажа. Сигурно много напреднахме във времето. Значи в това писмо, което изпратихме до партиите, едно от нещата, които ги призовахме по време на тая седмица или най-късно до Деня на детето, 1 юни, всяка една от тези партии да обезопаси структурите на тези партии в отделните населени места, да обезопасят по една пешеходна пътека. Или поне да я нарисуват. Защото много са населените места, където пешеходните пътеки са изтрити. Ние тук сме свикнали в Бургас да виждаме хубави пешеходни пътеки. Но в много населени места пешеходните пътеки направо ги няма. Абсолютно съм съгласна, защото... Във връзка с тази седмица, вземете по една четка, по един валяк, отидете и изрисувайте една пешеходна пътека. Толкова ли е трудно? Дават се сумати пари, за да се направят някакъв пиар. Всяка медия ще дойде да вас снима, без да се плащате за това, като че точно в тази седмица вие правите точно това. Хубаво им подсказвате, дано да ви чуят, дано наистина и в другите областни градове, където, за съжаление, не са така активни и самите неправителствени организации, защото ако не бяхте вие, много малко неща щяха да са така и в Бургас, това да си го кажем. Верно, че общината реагира, нашия кмет реагира, но неправителствените организации са тези, които трябва да се активизират, а пък май в останалата част от страната ги няма твърде. И затова пък не знам, имате ли структури, имате ли Имаме хора, активност? които ни помагат, имаме членове в различните градове, затова и в момента тази акция, която правим в Плевен и в София, и даже името е Дари живот. Защото хората трябва да осъзнаят, че с всеки един сигнал те може би спасяват някакъв живот. Всеки един сигнал, който пускат. Да завършим с това. То е най-хубавото. Мариела, и ти с някакъв призив накрая се обърни към хората да се включат в кампанията и с каквото могат да помогнат. Покани ги отново къде да ви намерят и каква е идеята. Всеки ден от 7 до 10 май, от 10 до 12, от 16:30 до 18:30 часа, ние ще бъдем пред община Бургас и очакваме сигналите на всеки, който среща трудност при пресичане, при преминаване безопасно от едно кръстовище или от точка А до точка Б да се предвижи безопасно и удобно. Призвани е хората да бъдат активни, да са дейни, за да може реално да се подобри пътната обстановка. Правим това за нас, за децата, за трудноподвижните хора, така че просто заедно трябва да работим в тази посока, за да получим положителни резултати. Благодаря ти. С тази покана завършваме. Гости в студиото тази сутрин по темата за Международната седмица за безопасност на движението Дари живот, Михаил Попов от Безопасни улици от Валя и Мариела Кирова от СОС ПТП. Разбрахте къде може да ги откриете. Останете с нас. Продължаваме след малко с прегледа на бургаския печат. Благодаря ви за участие.